Джорджа, хайде! Като малка искаше да си пожарникар. Така ли? О, да. И щеше да го сбъднеш, ако беше момче. Лента представя. Момичетата не могат да са пожарникари. Да, друг път. Ето го плана. Ще вляза в екипа на татко и ще хвана подплавача. За косата, микс от моторно масло, манго за бицепсите, а за мустаци... Какво? Ето ме тук. Ти от доброволците ли си? Аз не те ли познавам? Ела тогава, закъсняваш. Добре, екип, готови, готови, готови! По-бавно, Джо, провери ли... Водното налягане. Цял ден ли си стоя вкъщи? Точно като вчера. Спокойно, спокойно! Клодия! Ей, Джорджа, върнах се! Отивам при мама! Супер! Тръпни се! Веднага излизам! Капитане! Капитане, нещо се движи! Заемам се! Не, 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 Джо, това! То небеса! Това да не е деня, игнорирай капитана! Ей, покажи се! А, ти не ме плашиш! Напротив! Каза, че си тренирал. Да се правиш на пожарникар ни излага на риск. Аз съм баща, Джо. Вечерта трябва да се прибера. Разбираш ли ме? Да, повярвай ми, така е. От продуцентите на Балерина. Смешно е. Напомняш ми за дъщеря ми. Така ли? Да, това е смешно. Не бива да губим време. О, не, не, забий надясно! Забий наляво! Аз съм страшен шофьор! Удивително, но ми трябва шофьор, който винаги е буден. Нека шоуто да започне! Сериозно? Ако хвана подпълвача, ще трябва да променят света. Хайде, Джорджа! И ще бъда първата жена пожарникар. Огнено сърце. Какъв прекрасен костюм. Мустаците са много убедителни. Косми от дупето на кучето. От Юни в кината разпространява лента.